Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, ще правим 8 часов стрим. Линк към нея може да открите долу в описанието, ще играем GTA 5 Roleplay. След което Minecraft, на трето място ще има мини игри и накрая отново ще завършим с ролплей. Така че елате и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! В някакъв шкаф намерих паста на 8 или 7 години. И смърдеше на загинал куче. На труп мириш. А, ето го. Котя! Уй, котя! Ай, влизи в хюмана. Казах ти, той и другия клип и до края на седмицата не ми трябваш. Да, ма може ли да не ги правим в един ден? Другия, миналия път ми каза друго! Но брат, чукай са, чакай са. Чукай, не чука. Да, съжалявам, шоколада е толкова сладък, че не можа да си отворя остатък като хора. Аз сям шоколад, защото е сладък и е вкусен. Ти нали... И защото... Пържолите не са готови още. Ай, не че вика с пържолки. Пържолки, кой не яде пържолка, бе, бате. Аз българин ли съм, ако нямам пържолка, какъв те кебабче, бе, бате. Няде ни, харначета. Ба, сега, да ти правим цар лъв. Чебеня. В момента се борим за това кой ще бъде лидер на нова България. Аз те обърне, бе, гушкай, бе! Хванах ли те, бе? Аз съм лидер. Не, колко стъмън го хванах, бе! Не, измъкна го! България ще бъде моя. Да, да. Аре, бе, огнената част към теб. Не ми пипай оръжието. И аз па ще взема твоето. Аз съм! Не! Аз съм! Не, не си! Ще те убия! Фокс! Не, не ти си бил! Уля-ля! Така! Аз съм си легнал върху храст, брат. Къде си, бе? Така... Ого, какво е това, бе? Вижте това, бе. Ти не знае. Имаме бутон. Чайната си бутон. Светлина! А какъв то бутон? А този? Чувате ли го? Чакай, кое е това? Май трябва да държим и трите бутона. Виж, килчета, килчета падат! Две пуснете, железни килчета. Пуснете технологията. Пуснете зъбните колела. Стой! Е, от тук трябва да ги примерим, гледай са. Нас да, точно, и другото. Монстър, къде отиде, бе? Абе, само аз си чувам някакъв английски шум. Да, говори някакъв. Така, сега пускаме това, затваряме. И от това трябва да го претопира нещо. Виж, ще излезе такова зъбно колело. О! Да. Пуснете... Той монстър застана на негово място. Монстър е мръзник. Не, не го чакай, пусни механизма просто. Ето го отгоре, виж, отгоре е радио, чай да го фърля, че ме дразни. Ма радиото няма нищо общо. Ама ми говори! Чакай сега, какво правим, ние трябва да сложим това там. Да, ама не, трябва да пуснеш механизма просто, отиди цъкни, скапам бутон. Няма бутон, разкарвай така. Цъкни го бутона, червения бутон го цъкни. Не, монстър е червения бутон, пусна кючетата. Еми добре, значи в такъв случай... Слагай го. Слагаме това. Ето, виж. Ето. Мале, това ниво ще е много интересно. Ще да свърша по-добро. Бутона. Колко бутона? Не виждам нищо от тъмнината. Така, светлина. Виж, тук е за други кючета. Йоба, тук какво? Това звездата на смъртта ли ще бъде тук, гледай колко неща. Поправи той. Още светлина. Не, монстре, не! Че си на това? Не, не! Той изчезна някъде. Така. Почти. Аз ще пробвам също. Фокс, ела да произвеждаме ние глупости. Виж, имаме различни части. Добре. Имаме кръгче, имаме някаква палка. Виждаш ли? Само аз не чувам тая епична музика, да, не ми хареса. Тук има едно ключа. Така. Ключа... Първо трябва да намерим... Ето тук трябва да е кръг. И ето тук ключа. Има знаци. Да, да, да. Стой са.
Ето, тук трябва да поръчаме. Как се поръчат тия неща? Чакай! Ей, това трябва да го изтеглим. Кючето ето там. Е, това трябва да го изтеглим. Май. Не, ама първо трябва да се напълнят. Не бе, не бе, Фокс, не бе! Трябва да отидем да минем всяка една карта и да се върнем. Трябва, тук е кючето, да. Аре бе, чуфлек. Ето. Елате насам, ето за тебе ме х**. Елате, тук е пишката. Чакай. Тук е джамбалаза. Ето така. За тук ли? Виж на стената, виж на стената, Василия, виж. Да, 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 да. Си показва какво. Добре, давай. Стой, монстри, ще те сплеска. Майко мила. Сплеска ми ръката, олеле. Това убива ли те? Не. Ме даш ми косо. Стой, така. Е, това тук вече обаче, да. Монстъра е герой, монстъра не е. Или пък е. Стой. Чакам ви. Айде. Добре. Айде, газ. Това ще ви ви смачка. Мене ме сплетка. О, ръката ми! Не! Помощ, момчета! Върнете се за мен! Не! Няма, не умирай. Моля ви се! Изядаме! Стигаме! Направихме го. Айде, аз съм най-дърбил вас. Добре, излязох. Тук май трябва да го държи това. Стой малко, пробира нещо. Ужас. Така. Айде, вземи пръчката. Фокс, ще те мина. Монстъра му гледа? Фокс, ще те мина. Минава се още, виж го как ще те ръкаля. Е, сега ще умръща това. Ще го мина това. Ще го мина кой. Ще го изпревара. Е, тога само монстъра ще падне. Да. Трябва да се правя на Тарзан най-слабата ми пустотия в тази игра. И сега и Фокса ще падне. Аз ще ви държа бутона. Аз ще ви държа бутона. И сега ще го мина. Окей. Давай, ти. Абе брат, това не е запускане! Ти като минеш най-трудно... Айде, то си стърбуши. Айде ми кой ще го откане сега тоя жезъл. Много кратък път, Фокс. Много кратък път. Ма това е кратък път. Така. Много кратък път. Просто умрях отгоре. Само аз не знам тоя бутон за какво трябва да го държа. Тоя бутон какво прави по дяволите? Сейф. Не! Това не направи сейфа. И включи платформата. Айде бе, ръкава брат! Не ми направи никакъв сейф. В смисъл, пусна платформата, че е по-лесно да стигаме от там. А, почи съм тук! О! О! Хванах ли го, хванах го. Така. Аре бе. Добре, минах го. Оле-ле, това жушка! Аз се пробах, ама... Ай! Не успех. Дай, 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 дай! Взех го! Тук съм! Тук съм! Аз излетях! Момчета, тук съм, взех го! Айде, да го произведем! Къде си? Добре. Върнете се в централата! Така, слагаме това нещо... Той е го тук. Тук, чай монстъра дойде, монстре! Така, слагаме му, натискай бутона и да изпечем това, какво трябва да е. Аз отиваме до това нещо. Не знам. Част от търчката. А, трябва ни взето това там. Ааа, да. Добре, сложи го там. И сега ни трябва и кръпче обаче. Знай как си четава човек. Значи имаме една част от ръчката. Да, ай тука трябва да летим. Любимото ми! Не го минах. Василе, как успя? Не го минах. Не, как успя, виж къде съм аз. Аз го минах на ръж за това. Аз го минах. Така. Ама тук е сега, къде? Монстър е. Добре, минах го! Фокс! Аркео! Мале за малко. Брат, как бе? Това е най-чупеното нещо на там. Минах и второто. То това не е трудно. Как не е трудно? Аз не знам кога се пусна дори. Не! Ама след това ме изхвърли. Брат, аз го минах на ръж! Дори не се пусках! Да! Уат, готово! Направих го! Направи ли го? Да, чай сега имаме къде обаче му откара. Влязах в унията и аз. Парзалям се, монстър, къде си? Аз съм в унията. Ето го, да, виждам те. Така. Тук сме по някакви стълби, имаме бутон за пряк път, пускаме прекия път. Ето така. Това нещо пада. Се опитвам да го мина това. Това е тази бормашина, бе, брат. И тук сега имаме някакви ръчки. А, имаме лазер! Човек, това изглежда много яко, чай сам. Това светлина ли трябва? Чакай, искам да видя нещо. Монстър, давай. Спри! Спрях! Минах го и аз. Идвам.
Още малко. Айде. Готово, чай са, напред. Не, чао назад, напред. Колко още? Вие къде сте? А, виждам ви. Брат, какво става, бе? Дай още, ето давай още малко. Още малко. Какво правим в момента? Е, нищо не стана. Ти го мина. Чакайте, тук има бутон. А, цъкни бутона. Не стана. Брат, трябва да го вдигнем според мен. Стой. А, ти не можеш да хванеш на тия тръбили, бе. Бах ти щупената игра. А, Зенко! What? А, защо мене ме връща на началото? Не, кой го пусна, бе? Фокс, ще те убивам! Бутона е... Разбрах как съм... Това е щитка! Чакай, че натисна бутона. Сега. Така. Хванах. А къде трябва го занеса? Към нас, май. Да, към нас. А, това е кръкчето, което ни трябва, бе, брат! Да. Ела на сам. Стой, стой, стой! Фокс, пусти надолу! Монстър е не на там! Монстър... Чакай, бе, това го придърпва към нас, тъпли си. Още на сам. Не! Фокс! Ема сте по-прости от... Не бях аз! Ти не беше! Аз, някой го мръдна. Да, бе, друг. Не! Още? Етка, малко надолу. Не! Ааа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 a Няма, това е Макса. Но виж, пък аз мога да направя. Хванете ме! Хванете ме! Чай, да, готов, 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 взех го, взех го, взех го. Добре. Мале, какъв топчак. Готов на заради. А, заклещика се, стой. Чакай, ще помогна. Мале, какъв топчак. Това са го измислили много интересно, човек. Чакай да видя нещо. Едно от малките, от малкото забавни... Олеле, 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 олеле! Как на съм за коле? Това се ударих в стена. Разби му главата, човек. Не мога. Това къде го носим сега? Къде имам? Измъкнете ме. Чакай, защо там? Това не е кръг. Не мога да скачам. А, кръг е. Кръг е. Брата, ма това е... Ама се ела тука, веднага. Чакай, чакай, ще помогна. Стой, само да вкараме това. Фокс не го пускай, само го вкарваме. Така, лана монстър да помогне. Това не е за тука, не е светна. Чакай. Не е светна? Да, ела да помогнем на монстъра. Идвам. Монстър е. Не, аз поднах с него. Добре, изгадах го. Ох, как ще избъкна, бе? Аз се можех сам да излязвам. Значи разбрах това. Това не е за... А, е сфера. За онова е това. А, чакай, ние тук не сме го взе... Абе, вие тъпили сте, бе. Тук нещо ни липсва. Помогнете ми да го изкарам. Стой. Е, сами кажи, че го заклещихме. Не, добре, изкарахме го. За къде ви каш? Сега аз мене. Ето там е. Ето тук. Да, аз това мисля, ама... забелязвате ли, че сме... Не, трябва ли... Още едно килче ми трябваше тука. Айде, качихме го, добре. Не е за тука. Ама тук има... Виж знака. Виж знака тук. Да, знака е за това, ама не е това. Да знаете, сложих още едно килче аз. Брат, нещо не сме направи като хората. Елата тук при мен. Чакай. Абе, дали не трябваше да го сложим на огъня, бе? Я стойте малко! Ора! Виж огъня, който е точно до лазера. И е вижче с формата да. На... Каруцо! Кво става, бе, ком? Нещо паднах. Така. Чакай, това означава, че трябва да го хвърлиме, защото не можем да го сложим. Можем, можем, има път, има път. Трябва да го хванем пак, трябваше да го хванем и да го пуснем. Абе, ние трябваше с кукът да го сложим. Да, чай, дай да пробваме да го сложим сами. Стой, сам трябва някой, чакай, стой. Не, не можеш сам всъщност. Сам не можеш. Дай. Аз ме спаднах. А, успяхме. Кво стана, що ни убия? Сега ще ни го даде сигурно. Не убий. А, да, стана, да, точно така. Стана ли? Аз го взех. Добре, да. Ела, монстре, върни се да го изчакаме да го крафтнем. Така, като крафтнем това... Та ръчка ми е интересно, къде ще намерим. Чай, това за какво ли? Ма това е супер малко, да? Аре, бе, Фокс, къде си? Идвам, просто едва-едва го взех. Монстър е!
Тук съм. Така, а, слагай сегнали. Го. А, малек, какво е малко? А, готово. Пускай сега машината. Айде. Така, и това ще крак, и това ще направи топче. А това топче за какво ни е? Ето айде там. Там! И ще направим ръчката. И ще ни остане само да. Основата. Какво е това нещо? Е като някакъв кенънбол. Да. Той е кенънбол. Айде, Фокс, направи ти с него визи. Чай, аз ще вляза, стой. А, ама трябва ни третата част от това. Трябва ни третата част. Да, монстър е. Окей, аз съм е тук. Да, оттам. Бутона. Мали! Си тъпли, че ще го пусна, аз нарочно не иска да го пускаме. Чай, това какво прави? Това дръпнато ли е? Сигурно. Върти колелото и не мога да се хвана на него. Аз умрях. Как умря? Не знам, не може да се хвана. Мале, това тук е много брутално. Така. Сега трябва да се завъртим. Къде си, бе, монстъре? Аз умрях, паднах. Ай, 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 ай. Това е супер, супер бавно. О, сега това е шакъм на това сегурти. Аз ще направя едно нещо, което би няма. Разбрах как да направя ръчката, отивам да я направя. Чай, как ще направиш? То ни трябва това. То ни трябва това. Ние го имаме. Ние го нямаме. А, имаме го всъщност. Имаме го, нали го виждам. Добре, направи. Ето, направи ръчка. Направил си ръчката? Добър монстър. Чакай, чай. Значи това означава, че вече сме направили това. Да бе, направихме. Първото, което минахме беше за... Второто, което минахме беше за ръчката. Така, опа. А, и за да стане напълно ръчката конструирана, трябва и топчето да сложим, да сложим отгоре върху самата ръчка. Е, точно ръчка. Бе. Още едно ни трябва. Аз направих още едно топче. Еми, аз направих второ топче също. Чакай, братца. Ух, това стана, къде сме? Вече няма съм. Трябва ми механизъм, хора. Значи, имаме две от три. О, уцелах по някакъв начин. Имаме ме върху средата на ръчката. Мене ме фърли на другата страна! Майната ти! Ох, как успях да се пребия точно тук. Какви са тия стълби, бе? То не може да се върви по тях. Така, сложа то Бокук. Е, Бокук. Горе. Чипче. Така, опа. Какво става? Мали, това обаче е много дълго. Не, паднах. Браво, Фокс. Ти кога не си падал. Да. Опаля. Така, това е лесно за мен, бе. Ма той предното беше, ама не знам как паднах. Виждам го! Да. Или поне така си мисля. А, да, виждам го. Ей, там е. Аз също се качвам. Е, това аз е супер изи. Майко, чакай, че оле, майко, това мое подценяване. Въобще много ми е трудно. Кое ти е? Ма, стой, че си изкараха къла, брат. Е, нещо. Това пък си тръгна. Виждам го! Аз също идвам. Близко съм. Не си близко. Това се върти с ужасно бавна скорост. Чайче! Хванах се. Не, не! За малко ще да изпадна. И ще да се ядосам. Готово, взех го. Така. Последната част. Пускаме се. Чай, Фокс, ела заедно. Ей, аз паднах. Демит. Нищо. Ето тук ще ти изчакам. Добре. Ама той има лимитиран брой от всичко. Честито. Не! Падна ли? Да. Еми, последното. Да сам. Така. Явно сам ще го приключиш. Опа, готово. Чакай бе, аз съм тук. На се, виж, направих ти чифт топки. Знам, че си нямаш свой. Има и трета за Shadow Fox-та. Добре. Само една. Еми, за тебе една. На се една ти топчици. Дай. Опа. Поне означава, че ми липса само. Това да ги изпразня върху теб сега, е така. Не. Ела, миличък. О, така. Частта е готова, ето я. Ай са, аз и монстъра влизаме вътре и Фокса го активира. Така. Ама... Добре. Аре, монстър е влез. Да напълно още буклуци. Заедно. Айде. Зе частите. Монстъра се хвана да горе. Ето я ръчката. И къде е ръчката? А, ти я взе. Готов, дърпа я. И Фокс е влича на куче.
Майко! Натука се. Монстър! Натука, бе! А! Ай! Ооо! Портал! Какво е това? Заедно! Оле, боже! А! О, не! Още ли? Човек, това ниво е брутално! Има пъзел! Верно ли има пъзел? Не видях. Е, защо не скочихте, бе? Защото не знаеш, че трябва и на това да скочи. Така е, къв е тоя пъзел са? Ох, за малко чехме да паднем. Аз ще отида от тази страна. Добре, ясно. Това не е. Тук има ръчка. Тук има ръчка. Значи трябва да направи нещо от другата страна. Штрак. Айде, аз не мога да я хвана. А. А, май, трябва всички да са нагоре с очите. Така поне си мисля аз. Окс. Значи едната част от пъзела ето тук. А, чакай, то горе го пише. Вътре, виж, отгоре ти ги пише. Да, да, дигни го, бе, дигни го. Окей, дигни чакай. Ръчката. Монстъре, дай натиснем ръчката. Ето, давай, дигна, давай, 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 давай. Така. Имаме другата форма. Оп, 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 оп. Така. Имаш не си отключил на вратата. Не дълни, чува се. Да, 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 знам. Ето го. Добре, ето го, ето. Идвайте насам. Но аз трябва да държа. Пясъчни не, часовник. Не, не, аз го знам, пясъчни часовник. Само едно ти трябва, само едно. Ама тук е, айде идвайте. Ето го часовника. То трябва да се задържи ръчката, защото тук светка е само едно от две. Така. Добре, Фокс, да държи ръчката, аз ще живея. Готово, ето, осветна. Добре. Да. Айде, друзья, насам. Така, направих се и тук. Браво. Успях, добре. Са, трябва да преминем от среща, май. Какво прави това? О, това ги смазва. Какво ще стане, ако сложим куп там? Чакай. Ще го смажи. Никъде трябва да отидем, брат. Не знам. Ама аз знам, че аз ще умра. Не, монстър! Чакай! А, хванете се за смазващото! Монстър, хванете се за смазващото! То ни прехвърля. Аааа! Ай, чао, момчета! Така. Аз съм тука. Аз го чакам да дойде. Дойде. Ох, нещо падна! Майко, затисна ме чудовище! Стой, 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 да не, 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 ще го стърва. Аз ще я хванах. Не, ще изгоря, ще изгоря. Въй, въй, въй. Изпуснах го това, чай, ще бягам на другата страна. Олеле, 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 олеле. Пляс. Окей, аз съм тук. Брат, тия много пречат. Ти са много тежки. Пази се. Това тук? Пази се, да. То ме смаза! Улица за мене. Така, опа. Ууу, някаква печка. Аз съм на играта. Не, не знам, не знам какво се случва дори. Така. Бутон, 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 бутон. Пляс. Бутон? Отваря това нещо? Аз сърби ме, боли ме. Аз влизам вътре. А, бутон, да, ти го. Има бутон. Това ми хареса, брат. Чакай, по това има ток. А, ай, че вижте, горе има някакви части. И тук има части. Чай са, ако трябва да сгубим. Зех нещо. Не, не зех нищо. Добре, дайте да го преместим това. Дай му остана нагоре. О, има бутони! Да, знаеш. Знам не за какво ми трябва. Има злата ключа. Това го взимам за малко. Така. Тука монстра! Тука монстра! Монстра ще трябва да покаже своите планинарски умения и това да се влачи като влече го по стените. Това е... Изведнъж стана супер здраво. Ако ляво, какво да го правя? А? Не! Ти знаеш, че той колело май трябва да го вземем. Не, но това не трябва да коства земята, май. Брат, това капнах. Изнервям се. Чакай, чакай, знам как да го минем. Сега ще ви го донеси. Чакай, аз спя, аз съм... О, боже, аз обърках ръцете, извинявай се, ами това капна. Знам точно как трябва да го минем, ако това не се заклещва. Носят ти го тук и сега чакаме да го хване тока. Имам идея. Ето, ето. О, леле, вижте. Чакай да си го мина, бе, стой.
А, моля. Чай, това как ли ти бе, брат? Бутон? Не знам. Има прави този бутон. Пусна нещо пред нас, премести го пред друго. Не мога, трябва да го разпална. Ето монстър, стой! Ето друго! Не ми левитир. Да, защото сега ни трябва две. Бързо трябва да ги занесем. Той монстър се качи! Оп, тази се зарулея. Служете го тук. И ми трябва още едно. Как полита това бе, Фокс? Това трябва да го разпълнем. А... Вижте. Скапаната ми ръка е... Чакай. Скапана. Не! Не! Заклещи се! Нося го, нося го. Чакай, ама... Ето тук. Сега може би можеш да се качеш. Да! Готово, горе съм. Качи ли си? Да, и сега ще пусна още едно. Докарай ми го това. Кое? Е, там виж. Кое? А как така левитира той? Не знам. А, ето го, то чакай. Монстър се мандърса там. Саш успя. Чакай. Стана ли? Ми... Май... Много далеч ми го ама сложи. Ама то там какво има? Стой. Е, сега стана проблем. О, знам какво трябва да направи сега. Трябва да респауним. Е, ли ти го това? Това е превентното, не мога го читвам. Елате тук при мен. Елате при мен. Не ни трябва тези неща там. Така, готово. Трябва ни ето това. А това какво ще го правим? Ето, ето, казах ли ви? А, монстър, ела! Тази простотия не ми дава да се закача с ръката ми, не знам защо. Фокс, ела да взем първо това. Ела последното да минем. Ама ние сме минали всичко. Не сме! Има всичко. Има две неща. Ето, вижте, аз ще покажа. Ама има две неща, които трябва да взем. Не ни трябват. Дали? Монстре, сложи го на земята. Знам бе. Какво стана? И сега, какво става? Пълним се. Може би огъня? А не, махат. Пан на стените. What? Може би трябва да... What? What? Изходът е насам! Монстре! Майта, стигнем до портала. Елате тук! Чакайте, чакайте! Васе, ръка подай! Чакай, чакай, слизам! Добре. А. Това се активира като... Вземете си по едно нещо, вземете си по едно нещо! Е, вземете, трябва да сгубяваме най-вероятно. Аз съм твоето. Крада твоето. Добри си, ти си ми свое. Пусти ми колелото, това си е моето колело. Фокс, не го пипай дори. Не съм го пипнал. Уля-ля. Не съм го пипнал. Махни си, махни си. Пусти ми колелото, Василе. Ето. Ама не се бутайте, защото ще паднем. А, монстър е карма. Айде, газ. Уии! Вау, това ниво беше брутално. Много ми хареса. Надявам се и на вас. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.